По случай седмицата на гората, която традиционно се отбелязва в първата седмица на месец април, Държавно горско стопанство Несебър съвместно с Община Несебър организираха конкурс, посветен на природозащитата и екологията. Конкурсът беше за ученици и целеше да покаже съпричастността на младите хора от Несебър към природата. Учениците се състезаваха в няколко направления – литературно творчество с есе, разказ или стихотворение на екотематика, изобразително изкуство, рисунка или постер и фотография. С най-добрите рисунки и фотографии днес е съставена изложба в сградата на ловното стопанство, която ученици от всички училища в Несебър и съставните селища дойдоха да разгледат. За най-добрите имаше и награди. Талантливите деца, които награди Ели Кирилова, заместник кмет образование, култура и международно сътрудничество, бяха толкова много, че не се наемам да ги изброя от страх да не проявя неуважение, като пропусна някого. Многобройни есета, стихове и разкази бяха посветени на околната среда и във всички тях беше стен благородния призив да се грижим и опазваме нашия общ дом – планетата Земя. От общината обещаха да ни направят съпричастни с творчеството на младите автори, като публикуват техните материали на официалния си сайт. Някои от фотографиите и рисунките бяха феноменално добри, толкова добри, че на тях могат да завидят професионални фотографи и художници. Във всички тези произведения беше уловена връзката ни с природата, онази крехка нишка, която ни прави хора и ни вдъхновява да почитаме и пазим природата, защото тя е нашият източник за един по-добър, смислен и осъзнат начин на живота.